Какво става, хора? Аз съм Google Gay и днес снимаме на Егорс с... Къде си, бе? Аз ще аре. Ето го. Той почна тук. Да, ето ми. Това преди мене почна, да. Оле, оле. Два. Има... Май виждам 3 генератора и... Ами аз строя към средата, човек. Чак само да си силя малко... Аз да попкам веднага с... Това си го правя на 20. Или ари на 20, ама... Трябва да ходим да по средата да си вземам... Така... Така, ами аз строя към средата, човек. Аз събирам айрон тука. Искаш ли блокове? Ами аз строя към средата. Ама ела да ми ги дадеш, защото... Малко бавно. Ари, аз ще обградя и лицето малко. И хора, разбира, защото предния клип е лагбъл. Да. Ма къде е продавача? Абе какъв продавач е? Георги, ела да ми дадеш блокчета. Пак стар. Имаш ли? Да, имам, аз искам да строя. Или не ще обгради лицето. Ами, добре. Строй на там. Аз ще събирам малко айрон. Не, то се субсидиям, браво. Не ми чупи бука, бе. Бука. Не ми чупи бука, бе. Да не ми го чупи. Не, ти го чупи, бе. Аз нещо съм казал да не ти го чупи. Ама, знаеш как продължава? Не ми чупи бука, бе. Да, бе, чух. Малко да направиш гаден път, ама... Аре, голяма работа. Пак е път. Ами аз съм безнищо, затова строя, защото ако му бият, поне няма много да съжалявам. Свършиха ми блоковете. Добре, идвам. Оле, унес, кога стигнаха на посредата, бе? Ама има ли хора? Има. Ама няколко човека, ма са без нищо. Без нищо ли са? Тогава аз трябва да ще направя. Имаш ли случайно 2 голд? Не. Но ми трябва храна спешно. На мен... Аз ще си купя 3 моркова. Аз си купя една пържолка. Аре бе, опа. Аре бе, Мишко, не забивай сега. Аз си купих една пържола. Някакъв падна... Аре дай голтове! Мерси. Ей, да си жив и здрав. Ни построи сме вече. Аз си правя. Човек, ти събирай голда, аз ще си направя един айрон меч да мога да ги трепя. Помощ! Унеста какво са? С айрон ли са? Ами има един с кожена броня, ама да не са принципи. Ама с айрон меч ли? Не бе, нямат мечове. Аз така ще направя един айрон меч, ще ги разкатая. Само и броничка да си направя. Имам 4 диаманта. Браво. Нас ни трябва 10. Не знам, че ни трябва 10. 6. Мишки! Аре бе! Опа. Чакайте малко хора да видим по-добре. 8 диаманта. Не бе, те сме откраднаха диамантите. Ела ти мила Мишки! Аре бе! Те закони... Аре бе, чакай. 10 диаманта, идвам да активирам нашия. Добре, идва да го активираш. Ако са хора може сега да има малко гадни звуци, много да съжалявам. Малко какво? Малко гадни звуци, защото си местих си микрофона и за да се чуем по-хубаво, ама не успях за това. Аз ще активирам нашите диаманти. Микрофона да ти говори камерата. Гледай бе. Никакви сме. Ние зелени ли сме? Не знам. Какво ми... То ми даде дървена тирка. Аре бе, Мишки! Аре, ела ми бе. Фукаш ли са? Имам диаманта, бе. То са самоуби. Чекай, да ходим да им трепим яйцето. Защото те едва ли много са го апгрейднали. Едва ли много са го обградили? Хора... Аре, наш стига да им чупиш яйцето. Той е обграден със субсидия, бе. Чакай малко, бе.
Чакай, аз идвам на нашия остров Искаш за ли малко. броня? Аз идвам на нашия остров за малко. Браво. Диамантите апгрейднати ли са на втори левел? Не. Чакай, това не е нашия. Чакам да ги... аз сега ще ги апгрейдна. Ами, идвай. Имам 10 диаманта. Аз ще си купя една еранкирка да хори да не чупя яйцето. О, яйцето ми беше щупено май. Да, ние сме нашите им щупиха яйцето, човек. Виж какво става в чата. Убиват ги кът за световно, човек. Кът за световно. Морков, че ми трябва златни ябълки ще си взема. Майко, ти вече си батка, бе. Почти, бе, почти батка. Абе, ти си вече баткен. Ти още си батка. Като вземеш битош, ще станеш баткенска батка. Баткинска, баткинска. Да, че видя ли новия клип на Егвард баткенска и батка или баткенска Аз вече батка? съм батка. Гледай каква батка ще съм и съм. Ти вече си баткенска батка. Да, бе, вече съм. Ами аз отивам на средата да събирам диаманти. Охо, ти червенко, какво правиш тук, бе? Приятелю! Приятел! Какво има? Моля, паднах, човек! Паднах! Чакай, аз отивам да отмъстя за... то ступил пътя да му. Ще построя пак. Гледай го, то се пробва да скочи. Колко смешно. Аре, бе, вижте, баткенски батки. Вече. А пък аз още не съм и мини батка. Аре, бе. Просто ми открадна диамантите. Елате ме, гледай ги как се страхуват от мене и гледат. Бах ти хакера! Хакер ме преследва. Май гад. Човек, ще се зарадвам от тая игра с печелим, което сигурно ще стане. Ама не съм сигурен. Да не говорим много. 3 диаманта имам. Аз имам 2. Окей, аз вземам пантафони. А трябва да вгледнем нашия генератор, аз събирам тук. Добре, аз събирам. Майко. Хора, гледайте, ама мишката малко ме забива. Малко ме е страх да не дойде ония хакер. Какъв хакер е? Чакай, хакери ли Имам има? граблета. Чакай, хакери ли има тук в играта, бе? Ами майче има хакер, защото ма биеш откъде. Ами аз искам да апгрейдна нашия генератор. Чакай малко. Броня ли да ти... Аз мисля да си купя или меч. Тя се пази. Що? Ау, не си, добре ми приятел. Не спаси. О, чест! Да видим какво ще се падне в честа. Махай се, искам да видя какво има в честа. И нищо не се падне. Беги от тук, бе. Имам дървена кирка, която не знам за какво да я ползвам. Аз ще обградя малко. Знаеш какво ще я ползваш? О, дървен. Знаеш за какво да я ползваш? Какво? За нищо. Аз човек почти съм баткенска батка. Браво. Не, още не си баткенска батка. Трябва да си направиш диамантен меч, за да си баткенска батка. Ари да дойди. Аре, още 2 диаманта. Ари дойди диамант. Човек, сега какво да направя? Да си купя full iron броня или да апгрейд на генератора? Full iron броня много ясно. Много ясно. То ако не си беше взел full iron броня. Сега е моят ред на диаманти. Аре бе! Ама ние имам почти едни същи неща, тъй че на мен малко голче ми трябва. Аз събирам за меч. Вечек! Ако си... Не бе, гледай. Ако си беден и нямаш диаманти... Не, дай ми каската. Не, каската. Ако си беден и нямаш диаманти, си го купи! Тарарарара.
Аз стоя на средата. Чакай да, сега ще помогна само да си взема меч. Добре. Мале човек, колко аран вече имам и никой не го е апгрейднал още. Аз си намерих голд. Да. Не! Защо бе? Ама, тачи ти вика! Спрете ли да ми викате на ухото? Не на вас, хора. Някак да Мале! Георги, ела да виж къде паднах, бе! Чакай, бе! Абе, важно е, бе, нямам блокчета! Подай малко Ой, блокчета. сега ще ти дам. Подай ми, ама виж къде съм! Ела отстрани и виж къде съм. Че ме е страх да мръдна. Ела отстрани. В смисъл, погледни по краищата на острова, аз съм долу. Ама на кой остров? На нашия? Там на жълтото. Да. И сега ще дойда. Аз имам блокова. Ама... Айде вземи напред пътче. Ето ме, тук скачам. Ама... Не те виждам. Виждам ти името. Чакай малко. Чакай, къде си? Ама ти скочи ли ти? Не бе, чакай. Някакъв стои към нас. Ето та. Фати ли се? Да. Ама скочи долу, бе. Скочи долу и ще направиш блокчета нагоре. Ма е страх да не се прибия. Добре, тогава ми хвърли блокове. Не, добре, направи стълбичка. Трудно. Как ще... Не! Не! Мальчик, умре! Го. Дай златни ябълки, молете са! Нямам! И аз нямам! Аз се заплещих. Не съм. Идвай, брат! Идвай! Идвам бързо, ама нямам блокчета! Дай ми малко блокчета! Ама... Какво направи сега? Идва единия! Не! О, майкаш! Аре бе, човек бе! Аз... Опа, май няма ми стигнат блоковете. Мисля, пак трябва да се събирам диаманти. Те знаеш те какво правят, бе? Гледай тази крава тук смотана. Бегай от тук сега. Няма, бягай. Аз купувам златни ябълки. Купувай, човек. Айде бягай, бе. Ама, че нахални са нашите. Ети меч. Я тук има нещо. О, тук има айран. Искаш ли златни ябълки? Може ли? Аз ще на средата да ти събера... И аз щях да кажа, отивам да ти събера бомбони. Бомбони. Много хубави бомбони, ще да събереш. Мен ме е страх малко някакъв айран да нима уби. What? Ами Генератор аз знаеш какво ще направя? О, колко диаманти. 6 диаманти. Аз ще ти щупено яйце. Динамит! Той ще си стражи пътя сам. Аре, ела ми тук, жълт. Айде бе! Аре, Човек, вземи диамантите. аз си правя една чейн броня и идвам да събирам диаманти, защото ми трябва. Ей го то, страхливеце. Имам 10 диаманти за тебе. Подаръци за тебе идват на мига. Ония си строи пътя да го убия. О, там от пътя им има фул айран, той идва да ме бие. Богом на всички. Имам 16 диаманта за тебе. Йеее! О, жълтото яйце беше щупено. Ако имаш 6 диаманта, дай да ти ги направя броня. Имам 3. Ми дай ми ги. Обичам. Къде са, бе? 19. Не. Имам за тебе, имам. Йеее! Щастливи сме! Мале! О, той е зелен. Вика, мале, тъс дойдох.
Дай, гим. Гризман. Готов си. Ела да ни Гризман. взимат Гризман. Не, бе, дай гол. Ето. Ето. И ето. Аз ще купя златни Подаръци сте има за мене от сърце. Така, вече съм бабка. Вече съм полубабка. Трябва ти лък и диамантен меч. Не знам. Каза, че вече съм батка, не съм баткинска батка. Колко диаманта имаш? Един. Осем. Бронята ми е изхабена. Ма много? Колко игри ще направим? Защото аз мисля само тази. Аз... Друга да не правим. Да. Защото много дълъг ще стане клипа. Да. То, щом една игра става толкова много. What? Имам за лък. Мен ми лагва. Защо лагваш, бе? Не сега Майнкрафт. Да фък, купих си гаден лък, най-гадния лък. Браво. Ужас. Ела да ти го дам. Ела да ти дам лък, де. Чакай малко, бе. Ужас. Аз съм идиот. Поне ми останаха диаманти. Не. Пас. Защо ми лагва? Спря. Подаръци ще Ама гледаш, няма ти дам диаманти. Подаръци ще... Аре, бе, как не щупиха яйцето, бе? Човек! Аз умирам! Не, какъв е то се? Умря Аз ли? чакам. Да, умрях. Ще умря ли? Не, край. Умрях. Умря ли? Ами, да спираме ли клипа? Да. Хора, това беше клипа. Чакай, аз ще го довърша. Ела до мене, бе. Хора, това беше клипа. Ако ви харесва, дайте палец нагоре. И... Чао. Блиц. Аз ще го пусна да се качва. И чао. Ама